Madnessman 13, това е първи епизод на новата ни поредица. Това е FIFA 15. Започваме FIFA 15. Менеджер кариер мода ще играе Global Transfer Network на отбора от Англия, на английската висша лига с отбора Манчестър Юнайтед. Бюджета на Юнайтед е 51 милиона и седмичният бюджет е 3 милиона и 817 хиляди. Така, започваме. Ще играе на вората, ще играе 5 минути, линии, доларс, долна плейс, разбира се, тук първи сезон ще има. Така, нас не няма. И така, Евач. Сега тегля последните апдейти, последните трансфери. Наистина много интересно ще бъде. Така. Какво да пишем? Madness Bank. Така. Тук България. Така, тук няма да бъркам. Юнайтед започва с новия менеджер Madnessman. Много интересна кариера се очаква да бъде. Надявам се да има хора, които да я гледат. Дали Юнайтед могат да живеят без Шинджи Кагава? Или много добър футболист? Тук съм направил някакви сейфи. Тук с Сити. Тук съм направил един сейф с Сити и с Юнайтед, доколкото да разбирам играта. И добра е сега. Тук добре. Ето ни първите моменти. Ето го не става. Така, първо да отсеем футболистите, които няма да се виждат. Всъщност аз няма да продавам почти никой. Например, ще продам Бенамус. Линегард слаба. Мисля да го държа. Тейлър Блекет. Ще дам много хора под найем. Джоняма ще го подам. Патрик Мукнер ще го дам под найем. Роко Смолинг. Тонтон ще го дам под найем. Хеймс, Шоу, Анди Келет. Елтоври. Той ще го дам под найем. Янко, Рафаел, Варела, Демария. Той под найем Лингард. Мата, Перера ще го дам под найем. Ник Поел ще го дам под найем него. Дилибин, Майкъл, Кари Клевър, Никамени, Карера, Родвел ще го дам под найем. Янзай, Янг, Нани, Валенсия, Фабкал, Ернандес, Вилкине под найем. Джеймс Уилсън ще го дам под найем. И така, стоп. Така, сега. Domestic Cup Objective. Това е. Иска да отидем на финала. Тук така изстрелваме го. Лига Objective не е да се квалифицираме в Шампионска лига, но ще бъде много тежко. Така, втората ни задача е да разгледаме състава. Аз, както винаги обичам да играя, ще тръгна с схема 4-4-2. Знам, че е точно коя. Това. Не тя. Сега не мога да намеря схемата, която търся. Ето я. Ето 4-4-2.
един футболист само става дойде да подпише и вече е наш. Оферта от Queen's Park Rangers за Джони Еванс. Коментираната оферта на 10 милиона и 500. И ако ми приемат, ще се разделим с Джони Еванс. Между другото оферта за Хуан Мата, която няма да я приема. Какво попълнение! Мемфис Депай в Олд Трафърд. Честито, скъпи приятели! Ето го е това момче! Той дойде! Вече е червен-бяло. Браво! Така, добри новини. Queen's Park Rangers ще приемат оферта от 10 милиона и 500 за Джони Еванс и той ще напусне Queen's Park Rangers. Надявам се там да го върви. Оферта от Реал Мадрид за Уейн Руни, която е много несериозна. Няма да приема офертата, Руни няма да напусти Юнайтед. Така, Мемфис Депай само сега ще видите уменията на това момче. Само 20 години. И вижте вече. Acceleration 92, това е влизането. Sprint Speed, бързината му е 90, баланса му е 86, стамината му е 82, скачането му е 79, агресията му е слаба, но позицията на падението е невероятна. Това момче просто е бъдещия Уейн Руни. Просто веднага тук ще дойде сметка на... Само да видя дали може да играе. Не. Ще дойде сметка на Ашли Янг. Мемфис Депай. Честито, скъпи приятели. Един невероятен футболист. Така, Джони Еванс е продаден Queen's Park Rangers, извинявам се, за 10 милиона и 500. Надявам се там да го върви. Тук не го харесвам. И парите си строха. Така ще пусна скаут за Пол Погба, защото един млад талант, който просто е невероятен. Да се надяваме да не е много скъп. И аз искам да го привлеча, защото това момче просто блести. Просто вижте за какво става въпрос. Ювентус искат 103 милиона за Пол Погба. Това е абсурдно. Но не знам, да се пробваме с 20, с 30 милиона и отгоре да добавим Виктор Валдес. Така, Джо Родуел ми се помоли да играе и аз този матч ще го пусна. Само да видя това позиция играе. Родуел си. Така, Демаре да направи мата да го махнем, Демаре да се направи дебюта. Така, този двобой ще го симулирам, защото няма да играе в приятелските срещи. Да се надяваме да започнем добре. Еди, 2-1, Демария с контузия, не! Не, моля се, не! Не! Демария с дебюта си с контузия. Контузия с дебюта също. Не мога да повярвам. Така че образно се благодарява. Но какво ще правим? Тук ще дойде някой да е класния Ерера. Ето го. Това е Ерера. Само че тия видео са. Така. Къде е това? Благодаря. Така. Ювентус не приема. Това е на плана. 33 милиона. Плюс. Добре, бе, брате. Чакай, искам да видя едно нещо. Това е дефицит. Нас. Така. Милиона ще имаме така. 46, 45 плюс Валдес, дали ще му приемате? Кой да им дам може? Своя Валдес.
Валдес няма да приемат. Така, симулираме и втория матч.